Здравейте, ще правим клип на лол. Ще играят Волибер и Зет. Искам да ви кажа, ако искате Да се абонирате за Агрихелиум Гаме. абонирайте се и напишете, ако искате с кой играч да играя и както моя приятел, ако искате да покажете в лига гол 46, за да му е трето ниво, на мен мастера му е трето ниво, а Снежана на четвърто. Ако искате да ми кажете, пишете ми по Facebook, Димитров Ганев. Ако искате да пишете на гол 46 на Facebook, Георги Георгиев. на български. Благодаря. Това беше от мен. Довиждане.